Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният замръзнал епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Абе, той има още едно ниво, което са добавили преди Айс, ама ще направим Айс. Не! Друг път ще направим това другото ниво. Не, вие ще го правите, викнете крадеца. Мене не искам, брат, вам се навих за това. О, милото. Готови ли сте? Чакай само малко. Няма да чакам. Серия, че ме... Под кокоросва ще да се задава, бе. Айде! Да изхвърлим буклука. Я ме изстрелите като за начало. Не, няма да се занимаваме да те изстрелваме, пускай. Окей. Круща не падна по-далеч от дървото. Има ледени блокчета? Чакай, трябва да ги вземем, предполагам. Мале, ама той... What? Защо е толкова тежко? Ще да ви тресна с тия две блокчета и двамата. Усе, ще паднеш! Ама това подале! А чакай, то начин не са за... Абе, трябва да си ги надсложиме да си катерим по тях, елате. Не! Друга, хвани го от другата страна. Васей, хвани го от другата страна. Човек, това е ледена епоха! А защо? А, като го... Абе, търка, то се стопи! Брат! За време, трябва и тримата да хванем по едно и да се качим бързо, Васей. Давай. Чакай какво обичате. Защо казвам? Давай, Васе, за дупето, апка, дай газ. Стой! Катери. Не, стой! Давай, вдигай! Брат, че ми извадиш Стой! Стой! Аз съм се хванал. Стой, дръж! Махни се там! Няма да се държа, махни се! Брат, не знаеш, че харесваш кучета. Ма не, бе! Хвани ми главата! Хвани ми главата! Как може да сте толкова недосетливи? Абе, хвани се за... Стой! Мале, че си умен! Васе, монстъре, просто ти да ти се качете там. Естествено. А защо не се разтапя в момента? Защото е на сянка! Аааа! Чувам се, бе, това... Абе... Това е нещо, което съм виждал някога в живота си. Така, аз мисля, че обаче тук трябва да пренесем, не случайно са сложили два куба. Тук трябва да ви подам другия. Аз мога да скача и без кубче. Не, те ще ни трябва нататък. Монстъра садна. Стой! Подай ми го! Ама купчето! Е, така де? Стойте, че не мога да се кача отгоре да поема купчето! Айде, поеми моето момче! Кво стана, бе? Пам аз падна! Васи, не мога се ръка, да не махня че сутка преди да ви изами двамата. Васева, да можем да вдигнеме. Айде! А така, Васева, бъди пирачка. Аз ще го поема. Добре. Човека, обичаш да поема големи неща, поеми това нещо. А, сети се какво казах. Абе, аре да е така трудно, застани отдолу и се опитай да го вдигнеш, Васи отгоре да го дърпа. Опитвам се. Брат, то се хлъзга! Аз отивам до туалетната, докато ви чакам. Не. Ще ни трябваш тук. Но той както е спрямо върху нас ще се изпикае. Ето. Мини отдолу. Тежи, бе. Айде. Монстър е, хвани! Монстър е, направи нещо полезно. И същото мога да ви кажа и на вас, Васе. Едната ръка дай към мен. Ти му качи се ти горе, аз ще ти го подам. Момент. Чакай! Ето, отдолу съм! Да, бе, Васе. Опа! Опа, да! Дигай. А сега кой ще го взема отгоре? Турбо, качи се, обърни се с гръб. Качи се на другото, пусни. Пусни го. А, така. Чакай да го подпираме. Така. Чакай да пусна този. Завърти си дупето вътре. Мале, то още първото е трудно. Стой, Васе, държи го така. Държа. Аз се опитам да се кача също. Давай. Така, друго, поемаш. Така ли? Пускам. Хвани. Брат, защо го събори? Не си? Кой ти е казал да пускаш? Ела тука. Как да ти го дам иначе, бе? Не можеш да си стоиш, аз ще го повдигна за да го хване Турбо и като Турбо го хванеш, опитам да сървя и аз под него. Ти се едно си на първолаче, брат, мислиш. Няма, знаеш ли какво? Няма да го минаваме така, както си трябва. Васи, качвай се горе, ще направя рампа да се качиш по раменете ми. Бързо. Не, елате тук. Не, няма не. Елате тук,
има две купчета, бе. А, той има други купчета! О боже, ма, защо никой не е проверил на там? Трудно, знам, че си мислиш за маймуна, ама това... Мисля, че маймуна не мога да го качи. А, трябва малко да го стопим, трябва малко да го стопим преди това. Да, мръдни, мръдни се преди да те убия! Няма пак, аз ще го издърпам към... Това въсето ще може да го качи със сигурност без никакъв проблем. Да, на него бързо. Браво. Идеално е, идеално е! Давай, Турбо! Чао. Няма пък. Добре. О, вери ги, любимите ми. Чакай. Ам... Трябва да пазиш сянка. Каква сянка, бе, Василя, съм куче. Да, точно така. А, чакай, то са мърдали, бе. Охо, найс. О, боже. Ега ти сянката, брат, то на решетка. Еми, шарена. Шарена сянка, то пак ще се разтопи на шарена сянка. Няма, по-малко се разтопи. Бързо, бързо, дърпай, топи се. Ми дърпам, ама ти пречиш. Абе, то ще изчезне до тука, Турбо. Чакай, не, Турбо, внимай се. Айде, давай. Давай, бързо. Ръш. Ей, така старичо, го сложим, няма... Няма да е проблем, ще стане. Брат, аз да ти кажа и няма прегапи. Качвай се. Качваме се. Така. Не стига. Ще стигне. Не ще трябва да ме дърпаш за главата. А така, не. Пани ме. Дърпай се. А, паднах. Стой, Турбо, не бе. Ей. Знаеш какво, давайте. Давайте. Давай, вас. Е, не можем. Давай. Чакай, Турбо. Така, Васе, не! Не! О, чакай, че... Аз направих сейф с главата си! Айде сам ме издърпай с главата. А, не ме дърпай. А, с главата да ти издърпам, брат! Чакай, на Турбо трябва да пуснем по една глава. Оф, стой. А, Турбо, що не се самоубиеш просто? Давай, дърпай, пусни се. Аз дърпам камък, а не главата на Турбо. Стой, готово. Давай. Малеш, как го дърпам за носа, човек. Готово. Еми, като не е слушал. А, чакай, стой. Внимание, това са ледни... Абе, пусни ми носа, бе! Хващаме се за туй! Виждане! Туй се щупи! А, чакай, то това сега може да се катерим по него. Махни се от лицето ми, преди да ти го щупа твоето. Това е много яко. Изпреварих те. Газ! Тази пътасни... Газ! Не! Няма! А, не! Всъщност, то не е нужно да се жертваме. Скок! Така, на къде сме? На тука или на тук? На висока. Не! Не! Турбо, хвали ме! Турбо, главата ми! Турбо, главата ми, моля те! Хора, това са двуметрови скокове, просто го направете. Стой! Дърпай нагоре! Дърпам, опитвам се. Ама пусни се с една, смисъл, застанал си много криво, ти така не мога да издърпаш, заклещи ме! Пусни се! Стой, аз не се пускам. Добре. Добре, не искаш да го мина. Аз го пускам. Пускаме се. Така, качвам се. И сега? Така, сега слез от нея и ще се качиш точно когато преди да може да... За да мога да сваля тази. Качи се в последния момент. Чакай малко, бе. Просто ще я завъртя. Ако това се върти... Ох, че си бавно развиващо. Не случайно си куче. Аз ти да проверявам вратите. Топиш го! Ще го разтопай, разтопа. Добре, а не може ли просто да пренесеме купчето и да го вдигнем от тази страна? Ами може, ама той е със сухрен! Напротив, факт. На сянката. Виж. Еми да! Васил ми прецака целия план. Аз мисля нещо такова да направя, просто че нямаше нужда да го въртим. Ама той я реши. Напротив, защото тук е в сянка. Тук може да сложиш куба отгоре. Стой сега, бе, монстре, пусни и завъртя го! Така, качвай сега купчето. Хубаво. В сянката, още трябва да дойдем. Ами аз го бях сложил, ама той реши да го премести. Чакайте да разтопа едното купче, защото е малко... Добре, слагай Турбо, слагай отгоре. Оп. Идеално. Задържахме го. Другото ще го използваме, за да го качиме. Ние просто трябва да се качиме горе. Абе. Окей, ясно. Ето от тука... Защо ръката ми бъгва? Ето от тука трябва да можеш да се качиш горе. Да, разбрах. Въпросът е, че горе от другата... Ама не, двамата дебелаци! Монстре ще се разтопи. Левкам.
Върни се тука. Не. Така, сега един по един. Давай. Стой са, ох. Може да завъртиш другото, защото ще се разтопи. Да, знам. Ох, добре. Ами, аз се качих. Монстър е! Кво? Айде, качвай се! Няма да се качвам, минавайте го. Качи се! Няма за кво. Ох, боже, че си... Трубо, какво пипаш на хората прозорците? Ей, тук има такова! Има сноуборд! Оооо! Найс. Качвайте се, качвайте се! Само не... А, виж, закачиха ми се краката! Закачиха се краката в това? Да, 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 да! Оп, готов ли си? Аре се прави се задни, шакай монстра! Монстра, хвърли се да си вземеш! Трубо, стой! Стой! Стоя, стоя, стоя. А, дали не трябва да използваме скокчетата обаче? Имаме, имаме скокчета, да. Не съм сигурен. Човек, краката са му твърде големи! Глин! Червен, атак. Не, това оранжеви, дай си ми го. Не. Добре, пускаме ли се? Айде! Аз не мога да потек... Аз не мога. Окей, пуснах се. Аз съм мъртъв. Не, аз паднах! Аз се хванах, минах. Изчакай! Че, така минах, че... Внимай да не направиш сейф. Направи сейф. Еми... Не! Мерси. Изчакайте ме! Чакай ме. Чакай се себе си. Монстра... Ама направихте 1000 реши... сейфа! Монстра реши да сейвне. Ето направен сейва вече. Не, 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 фелнах! Как да се отлепи от това нещо? Не знам. Той аз съм закачен. Опа! Я ми го издърпай! Абе... Дърпай! Не, пидне, скачай! Готово, готово, готово! Аз ще взема обаче сноуборда. Между да, другото, може да се минава през дърветата, така че аз се опасявах, че те ще ме спрат. И затова малко се прецаках. Брат! Ще го мина с ски! Не го минах с ко... с... Не го минах с сноуборд, обаче с ски ще го мина. Гледаш ли? Къде има ски, бе? Е, сега ще видиш! Айде де! Чакай! Баш на оборда ли? Ере, потъгли бе, брат. Мале, като инвалид съм. Ти си си инвалид, не като. Добре! Няма да си на 5 метра. Засилвам се! Не! Ти си като някой шимпанзе. И! И! Не стигна. Не, брат! Защо? Помогнете ми са. Качи се отново и го направи като хората. Ами не мога да скача, трябва някой да ми ги свали. Сега ще се метна да ти ги махна. Ей, абе забелязахте ли, че тук има снежен човек, дали не можем да му разглобим главата? Да, посмей да се опиташ да му направиш нещо на снежен човек. Аз се пробвах, не става. Аз чупих му носа! Добре, хубаво, щупи му носа, вземи си моркова и тръгвай надолу. Тръгнах! Ще го направя! Е... Правя го! Правя го! Тука съм, дори да прескочих! Дупката от... Човек, аутплейнахте! Не ме аутплейна, за играта ти вързах. Аз дори не може да се насиля толкова. Добре, ай са, въртим се тука. Давай. О, знаеш какво писам, отдолу ще те върта. Как отдолу ще ме въртиш? Отдолу, отдолу се върти. На коя страна се върти по принцип? Аз така дивам. Въз се ти сляп ли си? Добре, давай. Ми не мога, за твърде съм дебел. Човек, все едно рок-н-рол. Айде скачай, бе. Къде да скоча? Еми Турбо скочи върху, брат. Турбо, помогни ми. Турбо! Васе, стой, ще хора да ти откъсна. Готово, какъв. Готово, готово. Нямаше го минавам с сноуборд цялото. Той. Ах, готово. Ох, свобода най-накрая. Това е отвратително. Така, пусни ми главата, бе. Ей, чебурек! Аз съм ти хванал ушите, не главата. Ей, трябва да сложим това, вижте, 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 стой! Това можем ли да го поместим? Не, е. Да, сложете го отгоре. Айде, давай. Кутийката, кутийката, давай, давай. Кутийка, бе, брат. Турбо слез от там, турбо слез. Дай ми я. Дай ми я. Да сложим кутийката. Готово. Каква пусни са. Я сега да видим. Ах, окей, супер. Става, не, става, става, става! Първо, първо, мани се! А браво, това ти. Другото за какво е? Не се, по-нататъка ни е. Дайте сега това да го смъкнем. Имам по-добра идея.
Той ще се качи, той ще се качи, готово! Качи се! Това... А, той така ли може да се качи, окей? Да. Аре бе, де твоята кутийска застани на едно място, а така, това може ли да го местим сега? Не. О боже, това е за катерене, ужас. Само че тук трябва да сме бързи сега, защото това пада. Оп, готово, аз се качих. Трябва бързо да се качиш, защото... Абе, брат, е, гати гнусното дебело нещо. Дърпай. Стой, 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 стой. Хвани ме, хвани ме, че ще... Хванах ли те? Айде. Качвай се. Качвай се, едната ми ръка се е забила да не ти кажа опа, къде. Опа, пуснах грешната ръка. Ако скочиш по-бързо, ще успееш сам. По-бързо, не 3 часа да се мандръсаш. Се бъргави, ще си върна стария герой. Тя лапи човек. На 200 милиарда неща се хващат наведнъж. А, браво. Давай, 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 давай! Пак не се хвана. Хванах се, пуска. Да, пусна, пусна! Няма да ми помагате. Няма. Изчезвайте. Добре, хубаво. Айде бе, дебела свиня, кучешка! Василя, веднага ме дръпни. Чакай, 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 не съм те хвана, стой, стой! Не, не чуши то хапа за това, бе. Готово, готово, давай! А, най-накрая. Куче мръсно. А, чакайте, тук има някаква дъска. Има, имаше дъска, вече няма. Има все още. Да, аз го минах почти. А what? Как Shadow се качи? Shadow Hex, веднага тука. Така, стой. 3-2-1. Готово. Не, кажи, изпуснах се. Изпуснали се? Да. Ама звучно или беззвучно? Сега ще разбереш. Добре, тук съм. Трябва да ми помогнете обаче. Чай са, как да ти помогна? Това е въпроса. Стой, хвана се! Стой, стой! Давай! Давай! Ръчичката горе, ръчичката давай. Горе! Готово, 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 направихме го. Окей. Не всички, не всички. Знаете ли, постойте. Чакай, ама, аз не мога да разбера... А! Е, ти как го вдигна? Готово. Аз се качих. А, добре, стой. Давай, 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 ти можеш. Стой. Не ме пипай, не ме пипай, ще се пусна и ще ме чакаш. Готово. Пусни ме веднага, че... Пуснах те. Е метна. Трябва да направи сейф обаче за турбо, защото няма как той да се качи. Що да не може между другото. То става. Ама няма да... Място изчакай отима. Го да дойде, изчакай го да дойде. Е, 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 как ще издърпаме от там турбо, ти добре ли си? Е, сега ще видиш. Турбо не се скача толкова. Добре, едва се пускам се. Стой, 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 стой! Хвани ми главата. Така, стой. Хвани ми... Не да ми сядаш стой. На главата, бе. Добре, готово, хванахте. Колко става, бе? Хванахте, хванахте! Пускам си, пускам си... Пускай си, каквото искаш. Тази ръка. Така, ето. Къде е грана картата? Давай. Не искам тебе. Не искам тебе. Искам... Ето така. Давай! Ето така. Ето така. Аре де! Пускам си тази ръка. Момент, момент бе. Искам да играя на сигурно. Така. Така, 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 така. Браво, Турбо, браво, Турбо, браво! Монстре! Ама тук монстре, хвани Васето. Хвани мен първо! Моята глава хвани! Васето, първо Васето хвани. Абе не виждам бе, ям! Съм убий се. Е, са идвам. Турбо, набери се! Ако не спете да мърдате, ще умрете и двамата. Стойте. Трудно звучи се едно нужди ера. Стой малко. По-скоро се има запин. Абе, стойте! Добре, хванаме! Кажете още им път да хвана Васето и ще лефтна. Готово. Давай! Ей, ние двамата се качихме. Браво. Добре. А чакайте, тук вижте какви пръчки има, бе. Ето това се взимам. А, да. О, ла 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 ла. Уат, как скочи! Това трябва да направим мост. Не, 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 не трябва да шиваме леда. Тука! Стой. Давай, засили се. Махни се, това е моята дърво. Моето дънерче. Моята дърво. Почва да говори напра български. Това там е моята дърво. Удри! Брат, не можеш да го щупи сам. Да, с тебе още по-малко ще мога. Затова трябва няколко дървета. Добре, аре, аз ще го държа отзаде, вие да направим давай. Един таран. Удри! Първо в средата. Не Васил, не Васил, средата си ми! Аре, удри! А, трябва ни нещо по-тежко. Турбо,
мръдни! Уби ми засилката, бе. Боже, Василе, само пречиш. Дай двата заедно, дай двата заедно. Да, стой. Добре. Назад. Четири. Давай. Ето! Така, давай. Нищо не става. Ще взема трета. Абе, на тук какво има? Проверихте ли изобщо? Къде? Там няма нищо. Има камъни. Аз бях там вече, няма нищо. Брат! Точно има камъни! Махни се, махни се, отстрими големия камък, той е мой. Ама ще ни трябва мост, ще ни трябва мост! Не! Да, така друго, друго напрего мост, с камъните ще трябва учупим. Знаеш ли какво, стой? Имам идея. Ей! Малник! Дай да дървото, турбо, дай дървото! Момент. В турбо, виж как се прави. Момент. Трябва да видя. Ето. Добре, стана на монстъра. Само го побудни малко по-напред. О, в тази не, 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 той го изсипа! И двете ги изсипа. Имам идея, турбо. Пускай. Или ще те бутна. Пуснах. Някой да ме спаси! Какво си пил, монстъра? Брат! Това беше най-жалки опит, който съм виждал. Служи го като хора. Имам идея, Василе, и безполезен човек. Ето, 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 ето! Прелест. Качи се по него, може да ходиш, виж. Окей, аз ще взема друг. И аз съм велик! Не, не си. А, това не помага. Е, е, е! Ето са с малкото камъче. Разбихме го! Добре, че взех малкия камък. Да, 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 добре. Без мен нямаш да го минеш никога. Стой, тук има порта. Отваряй. Брат, затворено. Това не се отваря. Трябва да го отворим по някакъв друг. Я да сбийте ще. Стой! Турбо. Добре, аз мисля онова горе. Аз съм дядови Коледа и ще... Висулката! Дядо! Удри! С висулката ли трябва да счупим? Вратата. Аз ще ви покажа как е монстърския начин за чупене вратата. Тази висулка няма да я насочи. Чакай, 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 тук горе! Има лед отгоре, вземете го. Да. А защо не този лед обаче? Василе, защо задаваш въпроси, които никой не му пука за отговор? Сега трябва да мислиме. Виж, виж, виж! Дупката! В леда има нещо, трябва да го разтопиме. Виж? Да, ръчка, ръчка, ръчка! Има нещо. Има някаква светлина. Тук се разтопава, май му... Слушай сега. Този ледения блок трябва да го закараме на... Виж, виж, в ледения блок има пръчка! В ледения блок има пръчка! Абе, разтопете го! А тази пръчка за какво ще ни бъде? Да. Ей! Знам, не! А, трябва да я запалим в огъня и да разтопим това тук, с огън. Да. Васил е гениален, хора, аз не знае. Не мога да повярвам. Леле, Турбо ще направи всичко само за да го мине, както се го измисли. И не го мина. Но не е измислено да се мине така. Пусни! Брат, правя ви път! Пусни! Пусни! Правя ви път! Това е моята пръчка. Взимай си. Аз съм кучето, това е моята пръчка. Ти си куче. Айде, качвай се! Ми трудно да ми го направи пътя. Аз не съм ти строител. Да? Аре, качвай се, качвай се! Абе, вижте какво направихте, бе, как ще се качи по това? Добре, ето. Да. Оооо! Пусни ме, че ще щупа нещо. Къде е това? Къде е? Ей, тука! А... Боже! Давай! Штрак! Портата се отваря! Махни се, моя! Моя честа да мина първи! Аз скачам на това, скачам на това. Хващам се. Готово! Чакай, мисля, че... Аз си седнах като нормален човек. Така някой друг трябва да бъде при мен. А, Турбо има блокче, искаш ли да ти го дам блокчето? Абе, аз направих някакъв сейф. Да, тук има две блокчета всъщност. Да, и при мен има. Трябва ми помощ да ги вдигна. Сега. Момент. Така. Давай, Турбо. Е, няма. Стопи се. Хора, имам начин да ви го пусна през цялото време да върви. Просто някой да... Турбо, застани върху копчето, да се качи или обратно. Готови ли сте да видите нещо? Няма да гледам нищо. Чакай, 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 монстъра сега ще ми пусне блокче. Ама не мога да ви го пусна, ако някой не се качи. Стой. Трябва ми втори човек. Стой! Ето, давай, вдигай! Давай. Стой! Давай!
Опитвам се, брат, да не бира 2 грама това. Готово. Окей. Така, тук сега искам всички едновременно да натиснем тази ръчка. Бутон или каквото е там. Дай, монстре, натискай. Бум. И това ще гръм, бе. Бум. Къде гърми? Пада! Кое пада, бе? Ей, това тук. Айде по ръката. Мисля, че това е финала. Дано да е, защото не издържам вече. Ех, колко ти трудно да издържиш тази игра. Аз повечето игри не ги харесвам. Да, ето го изхода! Чакайте ме. Това е големият снежен финал, хора! Не, защо това не мога го изкача? Защо си куче? Айде бе, хора бе, 3 часа минавате най-лесното. Защото на мен не ми се занимава да мина нищо. Монстър е! Какъв си трол. Абе, гледай го падна! Ще скоча. Турбо! Идвам, бе, Васе, идвам. Къде си? Идвам. Ох, колко обичам да дам зор и да не виждам резултат. Идвам. Защо избра трудния път, бе, Турбо, бе? Зави на другата страна. На другата. Сета, вече съм горе. Не, сета, тук сега като си изтърбушиш, директно скачам. Не, не, не. Къде няма да се изтърбуш? Падни на това отдолу просто. А, така, давай напред. Не! Турбо, обърни се! Добре, хвани се за мен. Скачаме и двамата. Това да ми е чирмент. Браво! Добре, това ниво определено ни измъчи. Не знам колко време е станал клипът за вас, но оригиналният запис беше около 1 час, така че може да си представите колко много съм махнал. Надявам се все пак да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!